доклада на ЕЦБ и на Европейската комисия, които казаха да, България ще има евро. Това е некролог за България. Макар че от друга страна е малко рано още да коментираме дали действително ще се случи погребването на българската валута, защото конвергентните доклади всъщност са само една стъпка в процеса. Предстои всяка една държава членка да се изкаже. Има гласувания. За някои те са формални, за нас от Възраждане не са формални. И точно поради тази причина вчера изпратих писма до всички президенти и министър-председатели на държавите членки на Европейския съюз, в които им описвам реалната ситуация в нашата страна. Описвам им реалната инфлация, ситуацията с бюджетния дефицит, с бюджета, с нагласите на българските граждани, желанието ни за референдум и това, което искаме ние от тях е да не допуснат България да бъде вкарана незаконно в еврозоната. Поне не ни пускайте. Казваме им, че България не отговаря на условията, че българският народ не иска това, че имаме фалшиви данни за инфлация, че имаме фалшиви данни, включително и за бюджетния дефицит, който е много по-голям от 3%. И че в момента България стотици хиляди хора протестират и казват ясно и категорично, че не искат да бъдат вкарвани на сила в еврозоната, че искаме референдум.